Сега ще ви кажа 5 факти за 213 комби. Сигурен съм, че голяма част от тях може да ги знаете, но нещо може пък да ви знае. 213 комби има коефициент на челно съпротивление от 0,27, което е дори по-малко от на някои спортни купета. Масовият 213 е с дизелов агрегат. Мерцедес правят двойно уплътнение на вратите, което абсорбира вибрациите от мотора. Има специална функция, която в момента, в който се задействат предните чистачки на автомобила, системата ABS доближава периодично на клетките до диска и по този начин се маха водния филм от спирачките и автомобила спира веднага. Автомобила има специални сензори против сблъсък, които ако усетят удар, веднага стягат штората и не позволява разпиляването на багаж по време на удара. Така няма опасност да ви удари някакъв предмет или нещо, което вие носите отзад в багажника. Интересното е, че колкото да натовариш колата, дори 700 кг да сложиш вътре в нея, така е направено въздушното окачване отзад, че по абсолютно никакъв начин автомобила не кляка. Идеята е да не се губи баланса на тежестта, да не се вдигат фаровете да осветяват останалите водачи, а и другото не изглежда като една просто натоварена талига, а се запазва линията отвън на хубав автомобил. Със сигурност сте чували, когато някой спре пред вас, един много гаден звук. Това е така нареченият розов звук. Този звук предизвиква в ухото един специален, така нареченият стъпедиален рефлекс. По този начин се изключва тъпънчето за част от секундата, за да се предпази от голямото акустично налягане от отварянето на ербеците. Ако ви харесват нашите видеа, лайквайте ни, шервайте ни, то съм да правя още за вас.